Еди, в кой магазин има лед? В този е тук пазаруваме от него. Имаш? Да. Я чакай, я пак. На килограм? На турби. На турба. Искате ли друго нещо от магазина? Не. Не. Това ще го пусна после в YouTube, да знаеш. Да. Апаратите изкачват да се снимат. Аз има повече да се снимаш. Като малки деца. Опа! А? Стай замина. Аре ти е толкова. Искам и аз. Аре? На всяка манжа на людей ти. Аре бе, два. Да. Той се качи. Ще се качи, разбира се. Сега ти цял ден скачаш, после ще се качат. Те се уморяват големи, ще се качим и ние. И ти ще се може да се лети. Ще направи номер. Няма проблем с скачи. Тези са специални. Мамо, вижте, тези са специални за пятката са направили. Те са да ходят децата с пятката. Как си разбираш тиквата отзад? Да си това сърпа. Дай да скача малко. Чай, тръкъл се спика. Всички се издържим, нали? Аре скача. Мене ме е страх, бе. Абе давай бе. Натисни малко де. Леко. Дай. Айде, це твой ред. Пеням кола. Това е лудница. Много я. Солиднес. Солиднес. Опа! Лудница. А по двама е още по-яко, защото... Два едно. Особено като се разминавате, е супер яко. А това се разминавате става случайно. Се разминават, става случайно, да? Блесна ли ми газъл, бе? Блеснат. Това така